Добър вечер на 4 ноември, неделя. Това са централните новини на телевизия Европа. В началото да видим акцентите от деня. Арестуваха 12 роми в Ботевград за оказана съпротива и неподчинение на полицаи. Председателят на ГЕРБ Бойко Борисов разпореди на депутатите от партията да не гласуват промените в кодекса за застраховането, докато не бъдат подложени на широк обществен дебат. От следващата година лекарите ще изписват най-евтините лекарства за всяко хронично заболяване. В качеството си на председател на ГЕРБ Бойко Борисов е настоял от народните представители от партията да отложат гласуването на внесените промени в кодекса за застраховането, с които се въвежда максимален праг на обезщетенията за убит при катастрофа роднина. Първо да бъде проведен широк обществен дебат, а след това да бъдат гласувани промените в кодекса за застраховането. Затова председателят на ГЕРБ Бойко Борисов е разпоредил новите текстове да не бъдат гласувани от парламентарната група на партията. Измененията касаят условията за определяне на имуществените и неимуществените обезщетения при застраховка гражданска отговорност. Промените са внесени от народният представител Менда Стоянова. С текстовете се определя таван от 20 000 лева обезщетение за близките на починал при катастрофа. Определянето на този лимит идва след решение на Върховният касационен съд, с което беше разширен кръгът на роднини с право на обезщетение. Припомняме, че в текстовете е заложено при катастрофа финансовото обезщетение да се изплаща на съпруг/съпруга, на човек, живеещ на семейни начала, на дете и на родител. Също така се предвижда и възможността братът и сестрата на починалия да получат 15 000 лева. Възможно е паричното обезщетение да бъде дадено и на други лица, които са създали емоционални отношения с починалия. Тук сумата е в размер на 5000 лева. Предложението за таван на обезщетенията е на застрахователите, които може да се наложи да изплащат допълнителни неимуществени щети между 8000 и 1 300 000 лева, след като Върховният касационен съд сериозно разшири кръга на лицата, които могат да търсят обезщетение за смъртта на роднини в катастрофи. Това доведе до 40% увеличение на цената на задължителната гражданска отговорност, а делата срещу застрахователи в Софийския градски съд също се увеличиха двойно, заведени от по-далечни роднини на загинали при катастрофи, които също претендират за обезщетения. Лекарите да изписват най-евтините лекарства за едно хронично заболяване. Това е заложено в проекто бюджета на Здравната каса за следващата година. Според специалистите обаче най-евтиният медикамент не винаги е най-ефективният за отделния пациент. Медиците са против ограничаването на свободата да изпишат лекарството, което преценят. От лекарствата без аналог, които лекуват една и съща болест, лекарите ще изписват най-евтиното. Това е заложено в проекто бюджета на Здравната каса за 2019 година. Тези лекарства обаче не винаги имат сходно действие и са подходящи за пациента, смятат от Националното сдружение на общопрактикуващите лекари. Да имаме клиничната свобода. Ние съвместно с пациента решаваме какво и как да се лекува. Да, ясно е, че когато има някакъв бюджет, има и ограничение. Но нека да кажат нещата последния начин. Имаме средства, за да плащаме медикаменти до еди каква си стойност. Това са възможностите на системата като средства. Оттам нататък, тези, които струват по-скъпо, пациента си ги доплаща, колкото е необходимо, ако реши да е така. Специалистите са на мнение, че когато става дума за животоспасяващи лекарства, те трябва изцяло да се покриват от касата, независимо от цената им. От Националната пациентска организация смятат, че у нас може да се въведат част от европейските регламенти, които определят лечението в различни случаи и така да се намалят разходите за лекарства. Те са притеснени от друго, че през 2019 година средствата за медицински изделия са част от общия бюджет за медикаментите за домашно лечение. Това означава, че ако тези изделия надвиши тяхната стойност, колкото е предвидена в бюджета, твърде е възможно това надвишение да се компенсира от другите пера в бюджет, в самото перо за домашно лечение, което ще намали средствата, а там знаем, че са лекарства, които са животоподдържащи, лекарства за хронично болни. Би трябвало, може би, ще се утежни достъпа до тях, ако се надвишат и не се намерят допълнително средство, било от резерва, било от друго място, където
това надвишение да се компенсира. И от Сдружението на общопрактикуващите лекари и от Националната пациентска организация отново разкритикуваха бюджета за здраве за 2019 година. Любомир Киров поиска преходните и заключителните разпоредби да не бъдат обсъждани, защото промените, които предвиждат, са мащабни и значими, а не са били подложени на широк обществен дебат. Протестни шествия в цялата страна заради високите цени на горивата. Автомобилни клубове и граждани излязоха по улиците на градовете, в които живеят, за да кажат не на рязкото според тях поскъпване на живота и неадекватната компенсация на доходите от следващата година. Протестиращите настояват цената на горивата да не надхвърля 2 лева за литър. Няколко затворени отсечки за движение и автомобилни шествия в страната. Това е равносметката от неделният ден, в който граждани излязоха на протест срещу високите цени на горивата. В Благоевград протестиращите затвориха за час движението по главен път Е-79. Това предизвика и сериозни задръствания. И не мисля, че ако си останеш вкъщи и си почиваш, нещо ще се промени в тази държава. Не само цените на горивата, ами всичко. Така че би трябвало да има протести. Седим си вкъщи, не правим нищо, само се оплакваме и е редно да вземем някаква гражданска позиция. В Ямбол повече от 100 леки коли преминаха в протестно шествие по централните улици на града. Тук сме, защото сме съпричастни с това, което се случва в нашата държава, с вдигането на всички горива и не само това, и всичко останало. Пътят от Пазарджик към магистрала Тракия в неделния ден също беше блокирана за кратко. Така хората от региона изразиха своето недоволство. Не е толкова колко за горивата, колко за стандарта, че е нисък в България. Защото на всяка и горивата са такива, но в България минималната заплата е много под другите държави. В столицата под звуците на автомобилни клаксони и с стикери на предните стъкла с надпис «Протест» софиянци показаха своето недоволство с високите цени на горивата. Протестът е свързан с основният битов въпрос, който е в цялата държава, а недостига на финансови средства на всяко едно семейство, като към това допринасят и постоянно вдигащи цени на горивата, които за последните 2 месеца скочиха с над 30%, но заедно с тях скочиха и цените на всички битови продукти, всички храни. Организираните протестни шествия преминаха спокойно и без ескалация на напрежението. Полицейското присъствие при всяка една от проявите беше засилено. Множество дупки и разрушена настилка. Това представлява пътят край индустриалната зона на Девня. Той води до някои от най-големите предприятия в България и до най-голямото товарно пристанище у нас, това във Варна. Изключителната натовареност на пътя води и до бързата му амортизация. За да бъде ремонтиран са необходими около 5 милиона лева, но толкова е целият бюджет на община Девня. Неравности и дупки по пътя на индустриалната зона в Девня. Инфраструктурата не е ремонтирана от години, а по нея годишно минават над 240 000 тежкотоварни камиони, тъй като в района са разположени едни от най-големите предприятия в България. В зоната се намира и пристанище Варна-Запад, което има над 6 милиона тона товара годишно. Едва ли в България има друга отсечка, която да е с такъв интензивен трафик. Ако математически ги разделя цифрите, т.е. 241 000 превозни средства годишно. На час, тук вероятно излизат около 660 автомобила. Няма как тази отсечка да не е в това състояние, ако няма ежегодни средства за поддържане на инфраструктурата. А такива община Девня няма. За ремонт на пътя са необходими около 5 милиона лева, пари, които са равни на целия бюджет на Девня. През 2016 година общината кандидатства по програма за отпускане на европейски средства. 2 години по-късно получава отказ. Кметът на града няколко пъти води разговори с финансовия министър за предоставяне на държавни пари за рехабилитация. Собствениците на предприятията в зоната също изпращат писмо до ведомството. До момента обаче резултат няма, а с времето все повече стават средствата, които шофьорите и фирмите отделят за ремонт на колите си, след като са минали по проблемната отсечка. Колко време всъщност пътувате по този път? Ами вече 4 години. И все ли е така? Все е така. И с гондоли бяхме, и с какво не бяхме, и се е така. Имало ли е случаи, в които ви се е чупил камиона или някаква част? Как няма да има? Особено тъй както се пълни. Чупи се ми. Че много, аз и ресьор съм късал. 3 години пътувам тук, да, ама чупил съм. И резервар ми е падал.
всяко едно от предприятията има сключени договори с транспортни фирми. Тези транспортни фирми съответно подават към тях сигнали, че и това им допълнително им ускъпява и транспорта, за това, че се намира състоянието на пътя в това положение и разбира се, това се отразява и на превозното средство. Сигналите са, да не кажа ежедневни, но месечно не сме минали да ни обсъждаме има ли решение и какво е то. Ремонт на пътя през индустриалната зона в Девня не е правен от 2010 година, а това е един от най-големите промишлени райони у нас. Неукрепено свлачеще по пътя за Рилския манастир крие опасности за преминаващите автомобили. След обилните дъждове през това лято, скална и земна маса затвори напълно едното пътно платно, а укрепителни дейности все още не са направени. Активизиралото се от силните валежи в началото на лятото свлачище по пътя за Рилския манастир продължава да крие опасности за преминаващите ежедневно оттам стотици автомобили. На практика едното пътно платно остава неизползваемо за автомобилите, а скали и земна маса все още се виждат, че са непочистени. За да се разминат без удар, автомобилите се изчакват под заплашително надвиснали скали. Предупредителни пътни знаци, част от които разпиляни по земята или подпряни с камъни, предупреждават преминаващите за опасността. Екип от работници, които всеки ден минават по пътя, разказват, че всеки път пътуват със страх. Ние всеки ден минаваме, госпожино, какво да правим? Шеха да го дигат, да го правят и оставиха го и край. Кой се занимава, кой прави? Ние сме служители на Рилския света обител и минаваме всеки ден. Сега като почне да вали, може и да се случи нещо. Свлачището се активизира след обилните валежи през юни. Агенция пътна инфраструктура трябва да го направят. Нещо, но защо не го правят, не знам. От пътната агенция са категорични, че аварийно възстановителните дейности по пътя Рила-Рилски манастир напредват. Техническият проект вече е представен за разглеждане, но до този момент все още не е съгласуван. А до тогава всички, които преминават по пътя, се надяват да няма ново свличане на земна маса. Ново нападение над полицаи, този път в Ботевградско. След отзоваване на сигнал за силна музика в събота вечерта в село Врачеш, жандармерията среща физическа и вербална съпротива от един от мъжете на посочения адрес. При опит да арестуват нарушителя, униформените били възпрепятствани от група роми и негови приятели. При сблъсъка са задържани 20 души. В 22 часа и 30 минути в събота в полицията в Ботевград постъпва сигнал за силна музика и нарушаване на обществения ред. Екип на жандармерията се отзовава на посочения адрес, но среща съпротива от един от обитателите – 35-годишен мъж, който отказва да предостави личната си карта за проверка и да се подчини на униформения служител. Лицето посяга към полицейски служител на жандармерията, който пада на земята. Следствие на това падане и последвалия физически контакт, служителите с наранена ръка притичат му се на помощ негови колеги, които използват помощни средства летив спрей и физическа сила с цел задържането на лицето и превеждането му в състояние, в което да бъде задържан. След като е задържан обаче, на помощ на арестувания се притичват група роми от 40 души, които правят опит да усуетят ареста. С цел недопускане застрашаване живота и здравето на служителите, както и с цел респектиране, е произведен предупредителен изстрел във въздуха с пушка тип помпа с гумен патрон, което се води помощно средство. След произведения изстрел, тълпата се разпръсква, лицето е задържано и доведено в районно управление Ботевград. Задържани са 20 лица. На 9 от тях са съставени актове за нарушаване на обществения ред и неизпълнение на полицейско разпореждане. Приятели на арестуваните обаче имат друга версия за случилото се. Те имаха повод някакъв там, някакво бебе се е родил и те са влезнали вътре да намалят музиката, искаха да му направят акт. Полицаите ли са влезли? Да. И те намалиха музиката, искаха личната карта, ма жена му докъде тия да взима личната карта, почнаха да бутат, да дърпат и това е. Нали знаеш, че циганите си обичат музика, си свират, имаш отписване,
свириха си вътре, те влезнаха вътре. Не бех тук, така разправят. 9:30 нямаше 10 часа. Тук да застанете, като ги пуснат сега, да видите как са прибити, как са застреляни от жандармериите, от полицаите. На задържания са повдигнати две обвинения – за оказване на физическа сила при изпълняване на служебните задължения на полицията и за хулиганство и съпротива. Мъжът има криминално досие и е задържан за 72 часа. По случая е образувано досъдебно производство. Прокуратурата повдигна обвинение на 18-годишния Алекс Димов, който в събота блъсна две жени на тротуар в Карнобат. Обвинението срещу него е за шофиране с несъобразена скорост и причиняване на смърт по непредпазливост на двама души. Наказанието, което предвижда законът, е затвор от 3 до 15 години. Момчето, което имало книжка едва от месец, остава в ареста за 72 часа. Пробите за алкохол и наркотици, които бяха взети веднага след катастрофата, са отрицателни. Това са централните новини на телевизия Европа. Ето още акценти в емисията. Нова Каледония остава френска, решиха жителите на острова на референдум. Ердоган забрани нетурски компании да добиват нефт и газ в Североизточно Средиземно море. Нова Каледония остава френска. Това решиха жителите на острова на проведен днес референдум. Територията, разположена в Южния Пасифик, от три десетилетия води борба за независимост. Вътрешна борба дали да се отцепи от Париж или не, резултатът от допитването се определя като голяма политическа победа за президента Емануел Макрон. Жителите на френската територия Нова Каледония в неделя гласуваха на референдум за независимост и решиха да останат част от европейската държава. При преброени почти 100% от бюлетините, резултатите сочат, че близо 60% от хората са избрали да гласуват с не на въпроса искате ли Нова Каледония да получи пълен суверенитет и да стане независима. Според анализаторите, допитването е голяма политическа победа за държавния глава Емануел Макрон. Гласоподавателите имаха правото да направят суверенен избор. Имаха всичката нужна информация за връзката между Нова Каледония и Франция. Мнозинството избраха Нова Каледония да остане френска. Много съм горд, че най-накрая направихме тази историческа стъпка заедно. Френските медии посочват високата избирателна активност от 80% като особено значителна, а водещото издание Фигаро нарича вота гордостта на Макрон. Отчитам разочарованието на онези, които искаха независимост. Искам да им кажа, че държавата остава ангажирана да подкрепя Нова Каледония, да брани с времето честта на всички граждани според ценностите на свободата, равенството и братството. В продължение на 30 години жителите на Тихоокеанския архипелаг са във вътрешна битка дали да се отцепят от Париж или не. Просепаратистското местно население Канаки беше инициатор на плебисцита. На практика регионът е автономен до голяма степен, но разчита на френската държава в сферите на отбраната, полицията, образованието, външните работи и правосъдието. Властите на Нова Каледония, която фактически е част от Европейския съюз, получават близо 1,3 млрд. На евро всяка година от Франция. А в Съединените щати в навечерието на изборите за Конгрес президента Доналд Тръмп продължава обиколката си из страната. Той агитира американците да гласуват за представителите на Републиканската партия. Дни преди междинните избори за Конгрес в Съединените щати напрежението нараства. На 6 ноември американците ще гласуват за това кой ще заеме местата в Камерата на представителите и в Сената. Заедно с това ще се проведат и избори за губернатори на 36 от общо 50 щата. Американският президент Доналд Тръмп продължава обиколката си из различни щати, в които има подкрепа, за да призове гражданите да гласуват. Само няколко дни ни делят от най-важните избори. Това наистина е много голямо събитие.
По традиция президентската партия винаги губи влияние при междинните избори. На този етап републиканците са с мнозинство и в двете камери на Конгреса, но се очаква демократите да поемат контрола на долната камера. Много от американските граждани ще отидат до урните, за да се противопоставят на твърдата позиция на Тръмп по въпроси като имиграцията. Той обаче няма намерение да променя политиката си. Под управлението на републиканската партия, Америка отново стана уважавана страна, отново е на върха, отново побеждава, защото ние поставяме Америка на първо място. Друга част от американците обаче ще гласуват за републиканската партия заради икономическия растеж и спада на безработицата, отбелязани през първата половина от управлението на Тръмп. Актьорите Брад Пит и Леонардо Ди Каприо също се включиха в предизборната кампания. Те използваха властта си, за да призоват американските граждани да гласуват и по този начин да участват в формирането на политическото бъдеще на Съединените щати. Знаменитите холивудски актьори Брад Пит и Леонардо Ди Каприо призоваха американските граждани да гласуват на междинните избори за Конгрес, които ще се проведат на 6 ноември. Във видео, публикувано в интернет, любимците на цял свят заявиха, че е от изключително значение всеки американец да даде вота си за представители на двете камери на Конгреса. Бъдещето на страната ни ще се решава следващата седмица. Важно е да гласуваме не само на изборите за президент, а и сега. Ди Каприо и Брад Пит добавиха, че резултатът от вота ще определи курса на политическите действия по редица важни въпроси, като климатичните промени, съдебните реформи, финансирането на образованието, имиграционната политика, правата и равенството на хората с различна сексуална ориентация, чистотата на водата и въздуха и достъпа до здравни услуги. Всички тези въпроси ще бъдат решавани от хората, които ще бъдат избрани за Камерата на представителите и Сената. Във вторник ще се проведе гласуване за всички 435 членове на Камерата на представителите и за една трета от 100 места в Сената. Предварителни проучвания сочат, че е твърде вероятно демократите да спечелят необходимите допълнителни 23 места в Камерата на представителите в Съединените щати, като така да получат мнозинство. Това би им дало възможност да предприемат разследвания на представители на администрацията на президента Тръмп, както и да блокират негови искания за законодателни промени. Очаква се републиканците да задържат контрола си върху Сената. Темата за нелегалните мигранти, тръгнали към Съединените щати, все повече се политизира и от републиканци, и от демократи. Моралните дилеми, които преселниците будят у властите и местните в Мексико и в Съединените щати, остават в сянката на предизборната кампания. Какво се случва на място и какви са злободневните проблеми пред търсещите нов живот? Вижте. Керваните с мигранти от централноамериканските държави, тръгнали към Съединените щати, стават все по-уморени и много от тях се разпръсват на групи на територията на Мексико. На фона на хилядите войници, които президента Доналд Тръмп изпрати да спрат така наречената инвазия, властите в Мексико са изправени пред моралната дилема да помагат ли на уморените и болните или да се възползват от изтощението им за справяне с нашествието. Изтощени сме, физически, психически изхабени. Объркани сме, защото мексиканското правителство ни обеща автобуси, но не го направиха. Мислех, че ще помогнат. Виждат, че сме майки с малки деца. Другите вече са по пътя за Мексико Сити. Ще видим дали ще ги настигнем на стоп. Associated Press пише, че керваните вече са разбити на групи и най-вече обособени по възраст. Най-напред вървят мъжете и по-младите. Зад тях са майки с деца и старци. Всички обаче вече са гладни и уморени. Мексиканските власти изглежда са натоварени с най-тежката роля на медиатор в отношенията между Тръмп и държавите, от които мигрантите тръгват. Младите в Ел-Салвадор не могат да завършат дори университет. Хората нямат пари. Вървим пеша и се возим на стоп благодарение на мексиканците, които ни третират с уважение.
Основната част от керваните вече се намира преди град Кордоба в Веракрус. Очаква се другата седмица те да достигнат южната граница на Съединените щати, където 7000 войници ги очакват с нареждането да залавят всички. Президентът Тръмп вече даде зелена светлина на военните да стрелят на месо в случай на каквато и да било форма на агресия. За мен хвърлянето на камъни е равносилно на нападение с огнестрелно оръжие срещу полицай. Това заяви Тръмп преди два дни в Белия дом. Никой не може да добива нефт и газ в източното Средиземноморие без разрешението на Турция. Това обяви президентът Реджеп Ердоган в неделя. Той предупреди, че Анкара няма да допусне добива на природните ресурси, в случай, че Турция или Северно-Кипърската турска република са изключени от плановете. Темата стана повод за нов етап на остра риторика между Турция и Гърция, като Атина подкрепя кипърското управление в Никозия, признато от международната общност. Реджеп Ердоган направи предупреждението по време на церемония в командването на Истанбулската корабостроителница по повод получаването на нов корвет и нова подводница за турския флот. Продължава издирването на жертви и пострадали от бурите в Италия. Спасители в Сицилия откриха телата на 9 души в наводнена къща. Така броят на жертвите на силните дъждове в страната достигна 30. През последната седмица почти цяла Италия беше засегната от поройни дъждове и есенни бури, които изкорениха хиляди дървета в горските масиви, разрушиха пътища и активизираха свлачища. Най-засегнати бяха северните и северозападните части на страната. Множество малки селища в тези региони бяха откъснати от света. Спряно беше и движението на влаковете заради пропадане на релси и паднали дървета. Щетите се оценяват на стотици милиони евро. 14 души загинаха, 34-ма бяха ранени при верижна катастрофа в Китай. Инцидентът е станал в събота вечерта на пропускателен пункт в северозападната провинция Гансу. Водач на камион се е врязал в колона от над 30 автомобила, чакащи да преминат през пункта. От пътната полиция са били изпратени над 260 служители, които да помогнат на пострадалите и да възобновят трафика след катастрофата. Всички ранени са били откарани в болница. Централните новини на телевизия Европа продължават. До края на емисията ще ви покажем. В началото на зимния сезон Комисията за защита на потребителите започва засилени проверки на пазара на автомобилни гуми. 10 нови автобуса ще обслужват природен парк Витоша до края на годината. Стотици близки и приятели се простиха с младата Дарина и едногодишната й дъщеричка Никол. Те бяха убити на 29 октомври от бащата на момиченцето. 23-годишната жена и детето й бяха изпратени в последния си земен път в храм Свети Николай Чудотворец, столичния квартал Надежда. Последно с Богом с Дарина и малката Никол си взеха близките и приятелите на убитото семейство. Дарина беше убита от бившия си приятел и баща на детето и Викторио Александров на 29 октомври. Тя беше открита застреляна в дома си в столичния квартал Надежда. Малката Никол беше отвлечена от баща си Викторио и по-късно също убита от него. В църквата Свети Николай Чудотворец дойдоха стотици хора, които оставиха цветя и запалиха свещи в памет на семейството. В четвъртък съдът остави за постоянно в ареста 26-годишният Викторио Александров. Пред магистратите той заяви, че не помни какво точно се е случило. С Дарина са се скарали. Следващото, което помнил, е как бягал от дома им в Надежда с малката Никол на ръце и пистолет в ръка. В Старозагорско делата по закона за защита срещу домашното насилие се увеличават. Млада жена, преживяла кошмара на тормоза вкъщи, съветва всички в подобна ситуация да потърсят помощ и да говорят за болката, защото мълчанието може и да убива. 6 жени, жертви на домашно насилие в Стара Загора, написаха отворено писмо до всички, които са поставени в тази ситуация. Те разказват за преживяното, за пропуснатото в живота и съветват другите, подложени на тормоз, да говорят за болката от боя, обидата и ограниченията. Да разрушат мълчанието, което може и да убива.
Призовава пред нашата камера и Валентина, както я наричаме в нашия репортаж. То се започва с психически тормоз. Оттам вече следва и физическо насилие. Търпяла е болка близо 2 години. След това е получила подкрепа в комплекса за социални услуги за деца и семейства в Стара Загора. Убедена е, че има достатъчно възможности за защита на жертвите на домашно насилие. Въпросът е, че самите жертви не търсят помощ. Иначе центрове, психолози, те адекватно реагират, на време, бързо. Аз все още вярвам, че си има закони и че те действат. Но да, важно е жените да не си мълчат под натиск, под психически тормоз най-вече. Увеличава се броят на жените жертви на домашно насилие, които търсят помощ в комплексния център за услуги на деца и семейства в Стара Загора. Най-често срещаният проблем за психолозите и социалните работници е, че жертвите смятат, че те са виновни за агресията. Нито една жена, нито едно дете не носят вина за насилието, което им е причинено, независимо дали става въпрос за обиди, заплахи или физическо посегателство. Каквото и да си направил, не заслужава грубо и нараняващо отношение. Нараства и броят на делата за домашно насилие в Стара Загора, но има и случаи, в които жертвите сами оттеглят в хода на процеса своята молба. Пострадалите лица нямат проблем със съдебната фаза. След това вече те виждат проблем при изпълнението на тези мерки. Но там вече те сезират органите на МВР, прокуратурата. Има механизми за защита. Въпросът е, че трябва органите да бъдат сезирани. Но това зависи от жертвата. В случай на нарушаване на постановените от съда мерки от страна на насилника, той носи отговорност за извършване на престъпление. Предвиденото наказание е до 3 години затвор или глоба. Към другите новини. По-високото заплащане на нощния труд, поискано от синдикатите, е напълно основателно, смятат финансовите анализатори у нас. Ако бъде прието това предложение, много компании ще трябва да променят начина си на работа. Най-засегнати от евентуалната промяна ще са малките фирми, които не са доволни от идеята. От КТ Подкрепа внесоха искане за увеличаване на заплащането на нощния труд и за ограничаване на неговото полагане. В последните 10 години за час нощен труд се заплаща по 25 стотинки. Синдикалистите настояват цената на час нощен труд да е 0,5% от минималната работна заплата. Според финансови анализатори, исканото поскъпване е напълно основателно. В момента цената на работния труд в България ще бъде ценена и още по-ценена, т.е. доходите ще растат. И поради тая причина и работодатели, и правителство, и синдикати почват да ценят работника много повече и затова гледат да му създадат нормални условия за съществуване и възстановяване и за да може той по-дълго да изпълнява своите трудови ангажименти. В някои сфери нощният труд не може да се избегне, като например при лекарите, медицинските сестри, полицаите, пожарникарите и работещите в производствения сектор. Работодателите, които могат да пренасочат към дневни смени и така нататък, ще го направят, защото нощният труд ще им идва по-скъпо и това е правилният начин. Когато имате даден проблем, икономическото решение е най-правилното решение. Димитър Йотов е собственик на пекарна в центъра на Пловдив. Като представител на частния сектор и работодател, той е категоричен, че като цяло цената на труда в България е ниска. Но увеличението трябва да става постепенно, тъй като малките компании като неговата може да фалира. Специално и за нощния труд, разбира се, че трябва да бъде повишена. Това е като част, като уважение на работния труд на хората, които стават през нощта и се грижат за нашето спокойствие, дали са в охранителния сектор, дали са в производствения сектор. Знаете, това е неизменна част от икономиката. Без нощен труд не може. Управителят на пекарната е намерил решение на въпроса с заплащането на нощния труд, от което са удовлетворени всички страни, той като собственик и неговите служители. При нас от около година и половина-две започнахме да го изместваме с така наречена първа ранна смяна, която ни влиза в границите изцяло на нощния труд. Работният ден започва в 4.30-5 сутринта при нас. За да достигне до този етап, Димитър е направил своята дълготрайна инвестиция. Осигурил е достатъчно оборудване в пекарната си, което улеснява работния процес и подпомага производителността на обекта си.
Има ли опасни гуми на пазара и такива, които не отговарят на изискванията? В началото на зимния сезон, когато шофьорите трябва да подготвят автомобилите си за по-студените дни, на пазара се констатират редица нарушения, алармират от Комисията за защита на потребителите. Затова започват и засилени проверки. През зимния сезон миналата година Комисията за защита на потребителите е открила около 350 негодни фарове за мъгла. При тях е липсвала документация и ясно описание на това дали те отговарят на изискванията. Затова и тази година инспекторите на Комисията тръгват по следите на нарушителите. Ние следим за коректното обозначаване на информацията, адресирана към потребителите. Първо от страна на търговците, които трябва да предоставят информация за цените и условията, ако става въпрос, например, за не само за купуване на гуми, но и техния монтаж в определен търговски обект, съответно каква е цената само на гумите, каква е цената на монтажа или дали пък той се предоставя като бонус, ако си закупите гуми от съответния обект. В сервиза на Максим с падането на температурите, броят на клиентите се покачва. Годините опит на майстора показват, че водачите често отлагат за последният момент смяната на гумите. Шофьорите сменят гумите, като падне първия сняг. Много са малко хората, къде идват и сменят гумите. Примерно, като се каже, от първия трябва да се сменят гумите, много са малко те хора. Средно една гума, отговаряща на изискванията за шофиране през зимата, струва между 80 и 100 лева. Експертите обаче съветват винаги да следим за цената, защото понякога евтиното може да ни излезе скъпо. Значи графера трябва да е 4 мм, трябва да е хубаво гумата, да е нов дот, защото има гуми, които са с много хубав графер, примерно те къде са. Обаче са стар дот и го самата гума не лови, не пипа на снега. Средно една нова гума излиза 100 лева, 120 лева, нещо там. Има и по-евтини, има руски, къде пуснаха украински, излизат по 80-85, те са най-евтините. От Комисията за защита на потребителите предупреждават да бъдем изключително внимателни с търговците в социалните мрежи. Но да речем в социални мрежи най-вече, от неясно кого дори, някакви потребители, които се регистрират за кратък период от време, се предоставят оферти, на които едва ли не излиза, че ще си купите, например, 4 гуми на цената на една. Когато се предлагат стоки на нереално, да не кажем невъзможно ниски цени, винаги трябва да се отнасяме с една потребителска критичност, която в този случай ми се струва здравословна. Съветът на Димитър Маргаритов към всички, на които им предстои да си купят нови гуми, е в това да следят за тяхната маркировка и грайфер и за това дали предложената оферта не е съмнителна или подвеждаща. 10 от автобусите, които се движат по линии 63-66 до Природен парк Витоша, ще бъдат подменени с нови до края на годината. Това обещават от Столична община. Новите автобуси ще са съобразени с особеностите на маршрута и ще отговарят на определени изисквания. 10 автобуса, пътуващи до Природен парк Витоша, ще бъдат подменени до края на годината. Причината е, че сегашните са стари, несигурни и пренатоварени, или поне така ги описват хората. Затова част от тях използват автомобилите си, за да стигнат до планината. Други просто предпочитат комфорта на личното превозно средство. Да, със сигурност бих ползвал автобус тогава, защото по-добре можеш да останеш и да си хапнеш, и да се повеселиш, и да се прибереш с градския транспорт, което е по-добре и няма да се трупа толкова коли и места за паркиране и така. Разбира се, бихме ги използвал винаги, но колата ми е по-удобна. Бих използвал автобус, ако има от младост две, защото на нас не е много далече Дървеница и да ходим пешат от Дървеница. Пенсионери сме и ако има такава възможност, бихме ги използвали. За да стимулират любителите на планината да използват градския транспорт в придвижването си до Витоша, от Столична община възнамеряват да заменят старите и амортизирани автобуси по линии 63 и 66 с нови. Ще отговарят на високи изисквания, каквито ни сме заложили, именно Евро 5. Съответно ще са с по-комфортни седалки поради по-дългото време пътуване, което има по тези две линии. Ще има, разбира се, удобства за хората като климатик, тъй като лятно време се наблюдава търсене на климатизация в превозно средство, дори и в планината. Така че те ще са едни съвременни модерни автобуси, които реално са с по-така туристически
вид и съответно те ще са основните за достъп до планината по линии 63-66. Центърът за градска мобилност следи натовареността на линиите и при необходимост се пускат допълнителни превозни средства за удобството на любителите на планината. А в Бургас над 400 мотористи откриха зимния мотосезон. Те се събраха на Пантеона в Морската градина, откъдето тръгна и традиционната им обиколка на града. Над 400 мотористи се събраха на площада пред Пантеона в Морската градина в Бургас, за да дадат старт на зимният мотосезон. С традиционната обиколка на града те целят да покажат на шофьорите, че са част от движението на пътя. Целта първо, че правим откриване на зимния мотосезон. Морски братя от доста време, като традиция си го спазваме, откриваме на Пантеона, откриваме зимния сезон. Ние закриване нямаме, откриваме летния, откриваме и зимния. Да покажем, че ние отново ще сме на пътя, да покажем приятелството си, че сме заедно, че сме единни, че обичаме моторите, обичаме свободата, рока, бирата и жените, разбира се. На срещата всеки сподели впечатление от летният мотосезон. Много голяма част от мотористите смятат, че шофьорите не са толерантни на пътя спрямо тях. Ги пазят шофьорите. Моторът трябва сам да се пази. Част от тях, да, но не всички. Може да се пази още малко. И защото никой не се оглежда, никой не гледа. Правилника не спазва, завиват в неправилните положения. На пътя решил, че трябва да зави, не гледа за него има ли няма никой. За 12-та поредна година в Бургас откриват зимният мотосезон, защото тук климатът е по-мек и условията са подходящи за мотористите. С наближаването на 100 годишнината от края на Първата световна война, редица музейни сбирки отчитат сериозен ръст на посещенията, особено във Франция. В малкото градче Компиен може да се види реплика на така наречения вагон на примирието, в който воювалите страни, Антантата и централните сили подписват споразумението за прекратяване на бойните действия на Западния фронт. С наближаването на 100 годишнината от края на Първата световна война, историческия музей на примирието във френския град Компиен отчита ръст на посещенията през последните месеци. 54 000 души са посетили културният институт тази година. В музея се намира идентичен модел на така наречения вагон на примирието, в който се подписва споразумението за край на бойните действия на Западния фронт, сложило финалната точка на самата война. Това се случва на 11 ноември 1918 година. Директорът на музея Бернар Летем казва, че вагонът е символ на мира и победата, но също и знак за напомнене на ужаса и страданията на войната. Първата световна се води в голяма част от Франция между 1914 и 1918 година. Тя оставя около 10 милиона жертви от всички воюващи страни и трайно е вдълбана в националната памет на французите. В запомнящ се образ на войната се превръщат хилядите окопи в Северна Франция и Белгия, в които потънали в кал войници водят тежки боеве за няколко метра завоювани територии в продължение на месеци и години. Същия вагон, разположен в едно сечище в горите около Компиен, е използван от Адолф Хитлер да приеме капитулацията на Франция на 22 юни 1940 година и началото на колаборационистският режим на Виши. Хитлер закарва оригиналния вагон в Германия, за да го изложи в Берлин, но после той е преместен, за да бъде защитен от бомбардировките. По-късно изгаря при случайен пожар на железопътната гара Кравинкел, близо до затвора Ордруф. Завършваме с спорт. Левски се реваншира пред собствените си фенове за отпадането от турнира за Купата на България през седмицата, като се наложи с категоричното 4-1 над Ботев Пловдив в двубой от Първа лига. Отборът на Левски победи с 4-1 Ботев Пловдив на интересния сблъсък от 14-я кръг на Първа лига и зарадва близо 10 000 зрители на Георгия Спарухов. Сините взеха инициативата от началото на мача и логично 29-та минута откриха резултата. Станислав Костов получи подаване от Цветкович и с хубав изстрел прати топката в долния десен ъгъл за 1-0. Първият удар за жълто-черните дойде в 44-та минута, а негов автор беше Тодор Неделев. Капитанът на гостите стреля от фал, но Митре с една ръка изби в корнер. Буквално секунди по-късно вратарят на
сините шокира Герена, след като допусна кошмарна грешка и резултатът стана 1-1. Антони Вуто стреля слабо по земя от над 22 метра, а стражът на домакините се опита да хване топката, която обаче мина под ръцете му и спря в мрежата. През втората част Левски излезе изключително мотивиран да си върне преднината, като още 51-та минута водеше с 2-1. Калитян вкара третия си гол за клуба в рамките на една седмица. Той се разписа след центриране от корнер, а вратарят на Ботев Кайзер имаше трудна видимост заради димките, запалени от сектор Б. Гол отдъхна увереност, а 5 минути по-късно Бертан проби от дясно и майсторски намери Костов, който изправи отново трибуните на крака. Нападателят вкара отблизо своя 13-ти гол, като продължава да подобрява своя собствен голов рекорд. От този миг имаше само един отбор на терена и това беше този на домакините, които отбелязаха 4-ти гол в 73-та минута. Този път точен беше Мариани, който имаше малко късмет. Халфът получи топката от ъгъл в удар, последваха два рикошета в негова полза, като след втория кълбото отново беше във вратата на Ботев. Това бяха централните новини на телевизия Европа за 4 ноември. Приятна вечер!